Здравейте, аз съм Люси Баровска и съм управител и директор на езикова школа Елеазар, както и учител по английски език от повече от 20 години. Днес искам да си поговорим за изпитите, които можем да положим, за да докажем нашето ниво на владеене на английски език. Най-популярните изпити, с които и ние работим, са тези на Кеймбридж. Съществуват и други, разбира се, TOEFL, SAT, IELTS, изпитите на Trinity College, но ние днес ще се фокусираме основно върху изпитите на Кеймбридж. Какво представляват те, кога ни е нужно да ги положим, защо да го правим, дали да получим международен сертификат и съответно как да се подготвим за тях. Първо, може би е добре да прегледаме рамката, тя е общоевропейската рамка за владеене на език, която е одобрена от Европейския съюз. Какви са нивата, на които можем да владеем английски език, съответно и друг език, но ние в момента се фокусираме върху английския. Нивата са между А и С, като те започват от А1 и са А1, А2, B1, B2, C1 и C2. А1 е най-базисното ниво, в което можем просто се ориентираме в най-основната лексика и граматика. Чували сме за тях, но не можем да ги използваме. C2 е най-високото ниво, в което владеем езика професионално, на академично ниво. Можем да се изразяваме и то не просто да се изразяваме на него, а можем да напишем книга, да направим превод, да разчетем или съответно да напишем научен труд. Тоест, това е едно много високо ниво на владеене на английски език. Започнахме от А1, А2 е второто начално ниво, при което вече така сме позапознати с всички, например, времена в английски език, основната лексика, която се използва. Все още ни е трудно, но започваме да сглавяме елементарни изречения, не се бъркаме с основната лексика. B1, това е нивото, в което изпитват най-голяма трудност повечето хора, бихме казали. Това е нивото, в което ние сме учили и все още просто не можем да го говорим този език. Мъчим се, нещо казваме, нещо разбираме. Това е нивото, в което всичко в главата ни е каша, всичките времена се прескачат едно през друго. Все още бъркаме give and take и съответно говорим, изразяваме се, разбираме, но все още допускаме и съществени грешки, които ни пречат да разберем цялостния смисъл. Там, където вече ние разбираме цялостния смисъл, водим нормален език, това е ниво B2. И всъщност от B1 не трябва да се отчаиваме, защото това е просто едно ниво във владеене на английски език. Когато ние го усвоим, ние ще минем към B2. B2 е нивото, на което ние можем да говорим и да учим и да работим на съответния език. Съответно, най-същественият сертификат, първия съществен сертификат, разбира се, на който можем да се явим за полагане на ниво, е именно B2, защото той може да послужи за доказателство както пред нашите работодатели, така и пред различни университети, в които бихме искали да учим занапред. Следващия, когато вече нашето ниво е не просто базисно да можем да учим и да работим, а сме го развили, това вече е advanced, и това е ниво C1. Там можем да се гордеем с един много добър език, който е богат, широк и го употребяваме съвсем адекватно. C2, което е най-високото ниво, всъщност е едно ниво, което е вече предимно за журналисти, писатели, преводачи, хора, които наистина си вадят хляба с писменото или говореното слово. Тоест, там вече се изисква едно академично ниво на познание на езика. И обичайно за повечето хора то не е необходимо. Какви са съответните изпити, на които можем да се явим? Аз ще ги започна отзад напред всъщност.
Защото в времето, когато почваме вече да мислим за изпити, обикновено не се замисляме за тези детските изпити, които са за А1 и А2. Също започваме от C2. C2, за най-високото ниво на владеене на езика, това е Proficiency, или изпита на Кембридж, който можем да се явим на него, е CPE, Cambridge Proficiency English. За ниво C1, това е изпита, на който можем да се явим, това е Cambridge Advanced English. За ниво B2, изпитът се нарича FCE, First Certificate of English. B1 се нарича Preliminary English Test. За ниво А2, в зависимост от възрастта, има няколко изпита. Този, който е за така по-големите деца, това е Key English Test, като той има и вариация на Key for Schools. А за по-маничките имаме една серия, която се нарича Young Learners English. И тя има 3 възможни нива: Starters, Movers, Flyers. Те започват от А1 и достигат до А2. В общи линии ние препоръчваме децата да се явяват на тях на възраст между 7 и 10 години. Защо казвам 7, а не по-малки? Все още в момента, не все още, а вече, нашите деца са толкова оградени от английски език наоколо, че те могат да се явят достатъчно рано. Те го усвояват почти като роден език. Някои от децата, разбира се. Само че, за да се явят на подобен изпит, се изискват определени нива на познание на четене и писане. Така че, за това считаме, че децата са готови да се явят на Young Learners English Starters не по-рано от 7-8 годишна възраст. Това е, разбира се, индивидуално, но това е общия случай, в който това е времето, когато децата вече достатъчно добре могат да се научат да четат и пишат. В общи линии са това като нива. Какво можем ние да ви предложим при нас? Ние при нас ви предлагаме подготовката за изпита, като това може да бъде в курс, може да бъде и с индивидуални уроци. За по-големите нива, често казано, препоръчваме индивидуалните уроци, но разбира се, няма проблем да бъдете заедно в курс. Още нещо, което е необходимо да знаете, е, че изпитът сам по себе си струва определени пари. Той се провежда в изпитен център. В България имаме няколко изпитни центъра. Ние специално в езикова школа Елеазар работим с British Council. И съответно можем да ви съдействаме да се регистрирате и да го положите при тях. Струва определена сума, която, разбира се, трябва да проверите към дадения момент каква точно е. Сега мога да кажа точно в момента, когато е юли 2024 година, че сумата е някъде около 400 лева за по-високите нива. 400-450. Но разбира се, проверете си най-добре където вие желаете да се явите, каква точно е сумата и какви точно са условията. Това, което ние можем да предложим при нас, е подготовката, която подготовка също струва определени пари. В зависимост от това дали изберете индивидуални уроци или изберете курс, като разбира се с условията за подготовката при нас можете да се запознаете с цените на нашия сайт. Ние сме на линия, нашите учители са подготвени, от редица обучения, на които сме били към изпитните центрове на Кембридж. И имаме вече доста опит с ученици, които са ги положили успешно. Така че, ако решите да се явите, изберете вашия изпит и успех!